Здравейте, аз съм Митко. Имам собствена фирма за софтуерни услуги. Вчера си говорих с моя доставчик Гошо. Моите счетоводители ми разправят, че имало някакъв нов режим за касова отчетност. Знаеш ли нещо? Абе, чух и аз, ама нищо не разбрах за тая касова отчетност ли е, подчиненост ли е. Нас касае ли? Как касае ни? Нали сме по ДДС? Да питам тогава моята счетоводителка. Мерси, че ми каза. Пак заповядай, но разпитай хубаво, че нещо много изисквания май има. Аз ще се доверя на моите счетоводители. Веднага звъннах на моята счетоводителка Минка. Тя ми каза: по-добре да изчакаме. Закона не е изяснено още всичко. Не, няма да чакам. Гошо сигурно вече са го регистрирали. Разбрах, че с този режим ще плащам ДДС само ако е платено по фактурата. Абе, дай да се регистрирам. И се започна. По тая фактура може ли да се прилага режима за касова отчетност? Това плащане за какво беше? Трябваше ли да издам протокол? До последната минута събирах разни документи. Косата ми побеля. Около 8 месеца по-късно. Нахлуват в офиса ми някакви хора. Казвам се Дамян Грозев. Не сте уведомили властите, че вече не отговаряте на изискванията за касова отчетност. Сега подлежите на данъчна проверка и дължите глоба. Само това ми липсваше. Сега и проверка и глоба трябва да плащам. Говорим си за случая с доставчика ми Гошо и Благо, приятел от студентските години и бизнесмен. Добре, че не се регистрирах и аз. Да, но трябва да следиш дали доставчиците ти използват касова отчетност. С две думи, няма отърване. За мен това не е проблем. Моите счетоводители ми обясниха всичко и те движат нещата. Я ми кажи, кои са твоите счетоводители? И на мен, моля те. Моите счетоводители са V&M компания, даже и адвокат имат. Чувствам се сигурен и спокоен. Виждам позитивни хора и професионализъм. Чувам конкретни решения на възникнали казуси. Благодаря, че ми каза за V&M компания. Специалният режим за касова отчетност е в сила от 1 януари 2014 година. Той засяга всички предприятия, които са регистрирани по закона за ДДС. Най-условно, режимът позволява да се плаща или приспада ДДС само за тази част от фактурата, която е платена. Касовата отчетност е съпроводена с редица изисквания и допълнителен документооборот. Всяка прилика с действителни лица и събития не е случайна. Разберете как ще се отрази касовата отчетност на вашият бизнес чрез индивидуална консултация с дипломиран експерт-счетоводител Иван Милев. Възползвайте се от промоционалната цена. До 28 февруари може да платите само 20 лева вместо 50. Запишете се сега. Свържете се с нас по телефон, имейл, фейсбук или на сайта ни. V&M компания. Ние мислим за вас, така както мислим за себе си.